Кой според теб е най-добрият начин да спестиш пари като примерно 50-30-20? Какво е 50-30-20? На 50 живееш, 30 инвестираш, 20 какво ги правиш? Не съм го чувал това 50-30-20. Use needs, spend on any wants, goes to your saving. Чакай сега, как така харчиш 80% от парите, които изкарваш? Значи вижте, правилото е, изкарваш колкото можеш повече, харчиш толкова, че да не се чувстваш като мизерник, обаче едновременно с това да не прехарчваш. Останалото гледаш да подиверсифицираш. Значи за мен е хубаво човек да има малко. Смисъл, най-важните спестявания са, трябва да имаш имоти, защото имотите са ликвидни, ако са на хубаво място, нали, има много ликвидни имоти. Трябва да имате нещо много ликвидно като злато. И останалото са някакви по-дългосрочни, по-рискови инвестиции. Аз така ги разбирам нещата. Буркан банк. Ей, хубаво е да има и някакъв кеш, естествено. Някакъв кеш е хубаво да има. Можеш ли да разбиеш минимална и средна заплата на такива проценти? Не, естествено. В смисъл, средната заплата е не много пари. Но пък с добра финансова дисциплина, дори от малко изкарани пари, могат да се направят много през инвестиции. Да, с минимална заплата съм съгласен, почти невъзможно е да живееш. Да не кажем съвсем невъзможно. Факторите са много, за да се разбият, плаща ли се найем или не, поддържа ли се автомобил или не, имате ли кредит или не. Естествено да, много фактори са наистина. Принципно, кредитите, които най-много уважавам, са ипотеките. Освен ипотеките, има много-много малко случаи, които оправдават взимането на кредит. Или крайна необходимост, или изграждане на кредитна история. Общо взето, в никой друг случай не си струва според мен да имаш кредити. Овърдрафт за ЮЛ. Какво е ЮЛ? Овърдрафт за юридически лица. Не, между другото, овърдрафта е много яко нещо. Знаете ли дълго време какво правих с овърдрафта? Овърдрафта, също като кредитните карти, има период, в който не се начислява лихва. Следователно, можеш да си топ-офнеш овърдрафта и с овърдрафта да си плащаш кредитната карта. И така получаваш безплатни пари. Ако всеки месец си топ-офваш овърдрафта и с него си плащаш кредитната карта, бягаш от лихвите и на двете. И ги ползваш и двете. Овърдрафта е кредит 4%, вадиш минимум. Овърдрафта е със скъпа лихва. Обикновено лихвите на кредитните карти и на овърдрафта са по-високи от лихвите на потребителските кредити. А лихвите на потребителските кредити са високи лихви. Та принципът е, на живот и смърт ли е, ако отговорът е да, кредитът е оправдан и за да правиш кредитна история, кредитът е оправдан. Другият много частен случай, при който според мен потребителските кредити са смислени, обаче това е много частен случай. Ако имаш нещо конкретно, което трябва да направиш с парите, които имаш, което ще ти изкара повече пари от лихвата на кредита, така наречения opportunity cost. Ако opportunity costа на кеша ти е по-висок от лихвата на кредита, има смисъл. Това звучи много сложно, Пресли. Не е сложно, вижте. Да речем, че имаш 50 000 лева кеш. Знаеш, че с тези 50 000 лева ще изкараш повече пари. Нека да вземем мега прост пример. Пада ти G-класа и някой е много назор и ти продава тая G-класа за 50 000. И знаеш със сигурност, че някой е готов да купи тая G-класа за 100 000. Това означава, че opportunity costа на тези 50 000 лева е 50 000. Тоест, ако ги изхарчиш за нещо друго, ако ги заключиш в нещо друго и не вземеш тая G-класа за 50 000, губиш 50 000 лева, които ще спечелиш. Тоест, губиш възможността да ги спечелиш. Това е много безумен пример. Но това е принципа. Ако знаеш, че с парите ще изкараш повече пари, отколкото си примерно лихвите, тогава става. Така обяснено е просто. Това е така наречения opportunity cost. Но нали, това е много частен случай. Народът страда от финансова неграмотност. Ма финансовата грамотност е нещо, което всеки трябва да се стреми индивидуално към него.